за всички, които ме гледате. Аз съм Тодор 503 и днеска реших да направя едно видео в сървъра Mineplex на едни игри. Няма да играя Master Builder, защото грам не съм добър, но след време може. Ще изиграем Two Force, Skywars Solo и Micro Battle по 3 пъти. Да ги пробваме. И да, първо ще започнем с Micro Battle. Не, ще ги изиграем по 2 пъти, защото сигурно време ще нямам да стигне. И мисля, хора, да се върна след като започне играта. И ето ми, хора, тъкмо почна. И сега ще видим кой отбор сме. Ама ви. Синим, добре. Аз съм арчера. И мисля да стрелям. Другите да се бият, защото не съм много добър в PvP-то. Повече съм добър с лъка, отколкото с PvP-то. И да, хора. Да се върнем тук малко дърво. Да направим така. Чакай малко, ма. И за къде се разбързва? Мексико ли ще ходиш? Добре. А, това не е тук централната база. Окей. Еми, аз съм тук и ще гледам и ще стрелям. О, червен. А, е, червен. Червен е в гъс. Ай, сега ще му се хвърля. А, не. Ще ги стрелям. Това ми е най-доброто. Това е цел. Спри да мърдаш, е арчер такъв. О, така. Дай ма. Опа. А зелените къде отидоха? Оставахме асите. О, да. О, да. Нямам стрели. Здрасти. Ай сме само аз и ти. Я дигам тогава да ходя да ги рушвам. И ще чакам малко и така да стане. Ще си хапна малко. Така. О, водата убива. Издем от цял тук. Ще ги прибивам. Че май са мати. Раз. Еми, добре. Опа. Еми, първата игра да губихме. Добре, ще изигра като за първи ден, хора, като за първи ден, ще изигра по една игра и ако не стане времето, ще изигра още една, от която най-много ми хареса. И да, ще се върнем за втората игра. И ето ни, хора, втората игра ще играем Minecraft Soul Skywars. Ще видим дали ще успеем.
Добре. Така, ще вземем всичко. Освен кирката. Теп и теп ще оставим тук. Само пратичката може да си вземем, ако трябва да си чим някакви дървета. Така, така, блоков. Така, храна и нещо за стрелба. Другото отива отзад. И да, хора, понякога сервера лазва и връща блоковете, но какво се прие? Това са невярните мои кокошки, Тодор Чиканс, които ми дават яйца за цяла отборницата ми, вместо да търса яйца. Добре. Нямам много броня. Това е гадното. Обаче имам много блокове. Но това грам не е много лошо. Еми върна яйцата. Но готвените, че ви връзте само част от айтъмите, само ги за кирката. Веста си е гласа. Това е просто една бъгава игра. Добе, тук нещо за целене, яйца, тук храна. Една. Така. Ми викам да ходим. Ох. Да му пишем, да искам ти. Чакай. Добре, ще го направя после. Ето тогава да ходим към средата. Али, аз съм пътник. Лекичко ли? Момче, не си чува, че се целиш с сервия лошо, бе. А, вроде ми се още едно. Да, сервер виж така клагва, високо. И да, хора, се върнем и за третата игра. И ето ни, хора, за следващата игра, Two Floors. Който не знае какво Two Floors, да, ви стак блокчета, сини срещу червени сме и се целим и трябва да си построим крепост. О, този мап ми е любим, вчера играх на този мап. Сега ще направим сега. Ето така. Така. Вие си достроите и като строите, има, например, 30 секунди строение и после, ето, сега почваме стрелбата. И като целваш, изгаряш и се разпалваш пак. И който отбор направи повече килове, той, като направиш кило, полет ти даде с едно ред напред. Аз обичам да съм много отстрани. Ох. Не можаха му се отхубава. Който знаете, аз съм много добър сока и тази игра е подходяща за мен. Оп. Ама аз съм много зле целен с дърпането на лъка. Така, миньоне. А, те го убих. Добре, тук има някой. Умри! Умри! О, добре. Че тук да си направя крепост. Така. Бързо. Крепост. Не, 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 не си го и помисли. Аха, прецакан. Бам. Та игра ще е бърза, май. За първи път да видя толкова слаби хора. Вчера на това ниво играхме поне около 10-20 минути. То тук са някакви нубове. Добре, билдън. Има сега билдин. Няма аско централно да билдън. Така че... Ще правя така, като не ме целят. Аз сега ще направя. Тук нещо си трябва с хората. Имаме си крепости. Ние ще ги заземем след малко, само ни трябва още малко да ги убием. И мисля след това да приключим епизода. Yes.
аз не ще виждам тук лица. Батъл. Оп! Един кил. Така е, като си оставяте на средата на нищото. Е така, да се види се с целия си отбор или червен. Добре, друг не си. Ще някой ме сели. Ще някой ме сели. А, видях, че ме стигна на едно. А ти не може. Кой ме цели, бе? Абе, ти ме целиш, ма? Ей! 20 на 40. Давайте, сини. Атка, давайте. Си пети ми якото. Там има един така. Ето, къде е много мъдрат. Оп! Ай, вот! Ай, вот! Видяхте ли го? Илюминати! О, да! И ако съби в черното поле, вижте какво става. Бум! Ай, вот! Бре, трябва да се стегнем. Отивам отстрани да ги цепа. Тодор, че идва. Айде, с 100 км от газ. Аз няма да летя. А, бюлтен! Не! Не, давай! Не! А, бюлтен! Как те мраза бюлтен във времето? Добре, братка. Ай, по-голям от мен ли ще ми се прави, же? Дупа такова. Ари, бе! What the fuck? Бегай! Бегай! Това си е мачо, бе. Ари, сега те видим, бе. Хорко. А, о, пет! Още малко, само ми трябва някой. Охо, печелим! Та игра не е наша. Ихи! Печелим! Най-добрите са сините. Винаги хора, когато играя с сините печелим, когато съм на червените губа. И да, хора, това мисля да е за този клип. Ако искате на някои от тези игри още, едната е, пак ще ги повторя. Тази, която играхме е Two Wars, предишната беше Skywars и Micro Battle. На мен много ми харесва Two Wars, така че може да има по-често епизоди на нея и с други хора. И да, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за мен, да дадете палец нагоре, да напишете коментар и ще се видим в следващия клип. Аз бях Тодор 503, благодаря, че бяхте с мен, ще се видим в следващия клип, хора. Чао!